Ако и ти като мен си любител на сладките аромати и търсиш бюджетен вариант, с който да накараш хората да се обръщат след теб, посети сайта на Парфени и направи своят избор. Освен, че са бюджетни, са изключително трайни. Имаме 100 мл, 50 мл и едно малко бижу, което е 20 мл. Роз, банани, карамел, ванилия. Това е страхотен парфюм. 939 е неговият код. Мирише уникално и го ползвам повече от седмица. Брутален е. Продължаваме с това малко бижу, с което едва ли ще останете незабелязани. Аромата е доста силен. Пак казвам, доста траен и много сладък. Обожавам сладките аромати. Това е с код 556. 556. Запишете си го, защото тук размерът няма значение. Трайността е доста висока. Изключително свеж, ненатрапчив аромат, който със сигурност няма да ви остави незабелязани. Много нежно ухае. 598 е кода на парфюмчето. Изключително свеж, много е нежен. Страхотен е. Наистина е страхотен. Трябва да го помиришете. Не, наистина трябва да го помиришете. Мирише на лято, мирише на море, мирише на бомбони, мирише на свежест, на нежност, мирише на любов. Не се колебай дали да поръчаш, а посети сайта на Парфен. Със сигурност ще останете очаровани, също като мен.